Представи си следното. Алис и Боб са измислили как да си предават съобщения между своите къщички. В началото те използвали свещи през нощта и штори през деня. След това използвали въже, което дърпали по различен начин. Накрая пуснали по въжето ток, за да изпращат електрически импулси и започнали да работят върху експериментален безичен метод. Проблемът е, за да платят за своето оборудване, им трябват пари. Затова решили да предложат своите услуги срещу заплащане. На първия ден Алис имала трима нови клиенти, които искали да изпратят съобщение на свои приятели до къщата на Боб. Първият клиент искал да изпрати списък от 10 хвърляния на монета. Вторият клиент искал да изпрати 6 буквена дума. А третият искал да изпрати ръка. От игра на Покер. Въпросът е: колко трябва да струва всяко съобщение? Цената на съобщението трябва да зависи от това колко дълго го предава Алис. Но как може тя да измери дължината на различни типове съобщения с помощта на обща единица? За да разберем, нека изиграем една игра. Представи си, че си Боб. И знаеш, че Алис иска да ти изпрати тези съобщения. Но можеш да получиш само отговор на въпроси с да и не, за които сте се оговорили. Алис ще отговаря, като изпраща поредица от единици и нули, като използва някакъв метод на вариация. Припомни си, че всичките ти методи за предаване включват размяна на разлики. Така едно нещо ще се представя от запален пламък, или вдигнати штори, или електрически импулс. Без значение как са представени, можем да ги наречем просто двоични цифри. Защото двоичната цифра може да има само една или друга стойност, нула или едно. Да кажем, че нула представлява не, а едно представлява да. Предизвикателството за теб е да зададеш минимален брой въпроси, за да определиш точното съобщение. Първо да разгледаме хвърлянията на монетата. За всеки символ, подателката Алис може да избира един от два различни символа – Ези или Тора. Колко въпроса трябва да зададеш, за да определиш кое е избрала? Един въпрос като «Дали е Ези?» ще е достатъчен. За 10 хвърляния, какъв е минималният брой въпроси? Ами 10 хвърляния по един въпрос за всяко, е равно на 10 въпроса или 10 двоични цифри, за да се предаде съобщението. След това да разгледаме буквите. За всеки символ, подателката Алис може да избира между 1 и 26 различни символа. Да започнем с най-лесното измерване една буква. Колко въпроса ще ти трябват? Дали е А, дали е Б, дали е С, дали е Д и така нататък. Но това не е най-малкият брой въпроси. Най-доброто, което можеш да направиш е да зададеш въпроси, които елиминират половината възможности. Например, средата на азбуката е между буквите M и N. Можем да попитаме дали е по-малко от N. Ако получим да, премахваме половината от възможностите, което ни оставя 13 възможности. И тъй като не можем да разделим една буква на половина, разделяме възможните символи на групи по 6 и 7. И питаме, дали е по-малко от Г. Получаваме едно, което е да, и сега оставяме с 6 възможни букви, които можем да разделим на половина и да попитаме дали е по-малко от Д. Получаваме 0, което е не. И оставяме с 3 възможни букви. И сега можем да избираме една по една и да питаме дали е D. Получаваме 0, което е не. И накрая оставяме с две възможности. Питаме дали е е. E, получаваме не. И след 5 въпроса имаме правилно идентифициран символ F. Никога няма да се налага да задаваме повече от 5 въпроса. Затова броят на въпросите ще бъде поне 4 и най-много 5. А в общия случай. 2 на степен броят на въпросите е равно на броя на възможните съобщения, които дефинирахме преди като множество на съобщенията. Как можем да изчислим точната средна стойност на очаквания брой въпроси за дадено множество от 26 съобщения? Задаваме обратния въпрос. 2 на някаква степен е равно на 26. А за да отговорим на този тип въпроси, обикновено използваме логаритмична функция с основа 2. Защото логаритъм с основа 2 от 26 е степента, на която трябва да повдигнем 2, за да получим 26, което е 4,7. Така че средно ще ни трябват най-малко 4,7 въпроса за всяка буква. А тъй като тя иска да предаде дума от 6 букви, Боб може да очаква да зададе минимум 28,2 въпроса, което означава, че Алис трябва да изпрати най-много 29 двоични цифри. Накрая да приложим тази формула към ново съобщение – картите за покер. За всеки символ, подателката Алис може да избира един от 52 различни символа. И в този случай, броят на въпросите е равен на броя на пътите, които трябва да разделим тестето и да питаме Алис в коя копчина е картата, докато останем с една карта, за което ще разберем, че обикновено е 6 разделения или въпроси, а понякога 5. Но можем да спестим време и да използваме нашето уравнение. Логаритъм при основата 2 от 52 е 5,7. Тъй като 2 на степен 5,7 е равно на 52. Така минималният брой въпроси е 5,7 средно на карта. Една ръка за покер съдържа 5 карти, така че предаването на ръка за покер изисква средно 28,5 въпроса. И сме готови. Имаме своята единица. Тя се базира на минималния брой въпроси, които определят съобщението, или височината на дървото с решенията. А тъй като Алис предава тази информация в двоични цифри, можем да намалим този размер и да наречем нашата единица бит вместо двоична цифра. Получихме, че за 10 хвърляния на монета са необходими 10 бита. За 6 буквена дума 28 – 28,2 бита, а за ръка на покер – 28,5 бита. След това Алис решава да взима по едно пени на всеки бит и започва да събира своята такса. Тази идея се появява през 1920 година. Това е един от по-абстрактните проблеми, за които мислят инженерите по комуникации. Ралф Хартли е знаменит изследовател по електроника, който надгражда идеите на Хари Никст, с когато работи в лабораториите на Бел след Първата световна война. А през 1928 Хартли публикува важен труд о заглавен предаването на информация, в който определя думата информация, като използва символа H. Като H е равно на N по логаритъм от S. Където H е нашата информация, N е броят на символите, ноти, букви, числа и така нататък, а S е броят на различните налични символи за всеки избор. А това може да се запише като H е равно на логаритъм от S на степен N. А Хартли пише, това, което направихме тогава, е да вземем нашето практическо измерване на информацията логаритъм от броя на възможните символни последователности. Така информацията е логаритъм от пространството на съобщението. Разбери обаче, че в този урок приемаме, че изборът на символ е случайен, което е опростяване, макар че в реалността голяма част от комуникацията, като речта, не винаги е случайна. Това е смес от предвидимост и изненада. Не хвърляме зарове, когато пишем букви. А тази предвидимост може да доведе до значително намаляване на дължината на предаванията. Защото когато можем да предвидим нещата, не е нужно да задаваме много въпроси с да и не, за да ги дефинираме. Но как можем формално да моделираме тази разлика? Този въпрос води до ключовото прозрение на нашата история. Можеш ли да се досетиш какво е то? Този урок е локализиран на български от Сдружение Образование без раници с помощта на Фундация Америка за България, Skyscanner, Graffiti Studio и помощта на доброволци.